ще чуете, но не е само да пееме, не е само да искаме с тебе ще да живея. А трябва то в нас вече да живее. Ще чуваме едно слово от Матея 23 глава. Не знам дали ще ви интересува и дали ще проумеете какво трябва да правим в живота. Или само ще го чуете. Но за мен е доволно да го чуете, по-натам е ваш разсъдък. Аз не отговарям по-натам. Вие си отговаряте. И заглавието е за лицемерните. Може би още не сте наясно какво е лицемерието. Има ли опасност в това лицемерие? Страшно ли е това лицемерие? Доколко е опасно? Доколко е вредно на човека? И трябва ли колко може по-бързо да се отървем от това лицемерие? Тогава Исус говори на народа и на учениците си, като каза на Моисеевото свято място стоят книжници и фарисеи. Затова всичко, каквото ви кажат, да пазите, пазете и вършете, но според делата им не постъпвайте, защото те говорят но не го вършат. Седнете. Чувате какво каза. Знам, че не ви не е ясна дума. Много ви е трудно да ви е ясна. Каквото говорят, слушайте. Вършете. Какво е това, каквото говорят? Също времено ги обвиняват. Но първо искам да видя, наясно ли сте? Какво говорим? Всичко, каквото ви казвам, да пазите. А след това ги обвинявам. Какво означава това? За нас какво означава това? Да пазите. Да сте наясно. Това, което сега четем, преди малко какво казах, на ваша отговорност. Аз съм длъжен да го прочета, да ви го кажа. Остава вашата отговорност. И сега, това, което четат фарисеите, те нека слушат, защото това е Словото Божие. Но според делата им, не дейте да вършите. Това, което правят те, не го правете вие. Сега става ли ми ясно? Така. Затова всичко, каквото ви казват, да пазите, пазете и вършете, но според делата им не постъпвайте, защото те не говорят това, което говорят, не го вършат. Ето, скъпи души, колко е страшно. Хора, които каквото говорят, не го вършат. Затова заглавието е лицемерие. Каквото говорят, не го вършат. А се вършат каквото те си мислят и каквото те си знаят.
момче, каквото е говорил на момичето, на Магдалена, ако това беше истина, каквото той говори, и тя тръгва с него. Щеше ли, ако той говореше истината, щеше ли да я убита? Щеше ли да удушене и фърлена в бидон? Ако беше истината. Това е лицемерие. Да превържиш, да измамиш човека. Те, където говорят и измамници, и измамат хората, и грабят, за да печалят. Това не е ли лицемерие? Постъпва човешки уш, умно уш, благоразумно уш, обичат хората, а също времено ги дерат, ограбват. Една личност от тях в Библията показва Юда. Господ му каза, един ще ме предаде. Ама той ще си мисли, че Господ не е разбрал. Въпреки, че каза, на който дам залъка, той ще ме предаде. И му вика, иди, каквото се решил, иди да правиш, иди го направи. И пак не разбра. А е решил, че с голяма измама, лицемерие, аз ще го прегърна, аз ще го целуна, аз ще му кажа Бог мой, и той ще мисли, че много го обича. А уния ще видят кой е и ще го фанат. Ама Господ знае и му вика, Юдо, с целувка ли предаваш твоя Бог? За да разбере той, че той са мами, а не Бог мами. Бог не може да ги мами. И така някои хора си мислят, аз ще мама пастира, аз ще мама вярващите, аз ще мама Бог. Аз ще лицемерствам, аз ще се пиша много вярващ, изпълнителен, ревностен. Кой ще ме види какво правя? Кой ще ме види какво върши? Какво ти ще това ще прави? Обаче, това е един смъртен грях. Никога не може да влезе в Царството Божие. Никога такъв човек не може да види Бог. Никога не може да дойде в него промяна. Никога не може да се отворят очите и да познае истината. Защото лицемерието го развращава и не му дава възможност той да познае истината. А за да познаеш истината, това е спасението. Да познаеш истината. Но щом не си познал истината, 100 години да минат, за тебе се едно, дали сега или след 100 години. След като не си познал истината, ти си оставаш такъв, какъвто си се родил. Защото няма промяна. Защото не си познал истината. А истината е самия Бог. Но човеците не са познали. Човеците не разбират. Самото слово ми говори, че не го познават, не разбират и по този начин наказват Господ. Наказват вярващите, трепат вярващите. Знаете как Стефан е убит с камъни, как падале съсечен на дръвника, как Петър е разпънат.
които същевременно са вярващи, църкви водят, в църкви работят и народа ги има за вярващи, за духовни и те искат народа да ги почита, да им вярва, да ги наричат нашите възпитатели, нашите наставници, нашите свети, свещеници, а също времено лицемери. Лицемерието е смърт. И никога няма спасение. Докато не се отърве човек от лицемерието. Затова чуйте какво казва. И не постъпват както трябва, защото те говорят, но не вършат. Е много лошо един вярващ да стане да каже, аз съм вярващ, аз съм покаян, аз вярвам в Бог, аз вярвам в делата, аз вярвам в спасението, аз вярвам в рая, аз вярвам в царството, а също времено животът върви лицемерие. Не в истината. И когато човек не може да лъже, не може да бъде лицемерен, той и на веселото да го слага, той говори истина. Какво ще се случи, ще се случи. Но той говори истината. Това беше Павел, това беше Петър, това беше Стефан. Няма значение, че ги трябва. Те не могат да лъжат. Те не могат да търсят лъжа, за да се избавят, за да получат добро. Защото лъжата не може да донесе добро. Лицемерието не може да донесе добро. Освен да донесе загуба на целият ти живот, на семейството ти, на теб, на живота ти, който има да живееш и на задгробния живот също. Няма отърваване. Спасение няма. Защото каза, и вършат всички свои дела, за да ги видят хората, за да мислят, ти са много вярващи, ти са много истини, ти са много верни и са молят и водят дълги молитви, да ги чуят хората и да речат, това са истински вярващи. Истински. А чуйте тук какво казва 6 стих. Обичат първите места, когато има огощение, събрание, нещо, църква, обичат първите места, за да са на лично место, за да са лично пред хората. И след това каза, обичат да ги поздравяват хората, да ги прегръщат хората, да ги обичат, да ги уважават, да ги признават за братя, да ги признават за свещеници, да ги признават за настойници. И тогава каза, но вие не дейте се нарича учители, защото един е вашият учител, Христос, а всички вие сте братя. Защо говори тази дума? Ясно ли ви, защо говори тази дума Исус? Не ви е ясно. Трябва да се научите малко повече на Словото. Вие имате нужда от спасение, от Бог.
Вие имате нужда от помазание на Бог. Вие имате нужда от вечен живот. Вие имате нужда от подкрепата на Бог. Вие имате нужда от Неговата смърт, кръв. Да бъдете свободни, изкупени, ново създание. Добре. Аз нямам ли същата нужда? Каквото вече чета слово. Аз нямам ли същата нужда? Бог да ми помаже, Бог да ми държи, Бог да ми помага, Бог да ми помага в вяра, в виждане, в промяна във всичко.